Отутре вече имам климатик след обяд, ако нещата тръгнат по план. То Така лятото че... свърши. Само две седмици няма климатик, ако се продължи. Моля! Аз щях да изкофея. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod P2Bear. Една от доста мъчителните игри за мен и монстъра. Но поне на вас ви е забавна. Абе, с нещата, които се случиха и днес и на мене ми беше забавно. Така че, ако епизода ви хареса след като го изгледате, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ще имам ли късмет? Имам късмет! Педо съм! Майко мила! Първи рунд! Да изсъхнеш, Василий. Педо! Ако само да ти кажа, колите не бият демидж. Имам един в мене АФК. Ау-ау-ау-ау! Само едно педо ли е? Беше изнасилен, не две са. Монстър е тия коли ще ти изиграят шега, внимавай! Брат, аз не мога дори да се кача. Брат, не е честно, това е най-тъпата карта, която някога съм виждал. Смърт! А не ме гони, нямам стамина! Уау! Опа! Това е най-тъпата карта, аз ще няма да нещо. Колата ме блъсна и ме изстреля върху тебе. Да, понеже тебе те изстрела. Аз като се изстрелям, се изстрелям в права линия. Ей, момиче! Ела тука! Ела, ела! Те изстрелват. Да хванеш една пастичка! Като искаш. Гери ся! Абе, аз колко стамина има, бе? Сигурно е премиум. Питаш се, че... Гледай, тя си прави бабка с мене. Айде, свърши стамина. Ох, аз трябва да си почина. Ти в момента е розово момиче ли говориш? Да. Айде, пресечи. Чакай, аз ще изчакам нещо да ме сгази. За да ме изстреля. Не нагоре, бе! Е, това ставаше всеки път при мен, пратка до теб. Ела. Това сладурче умря. Чакай да го изям. Абе, пич, аре, бе! Брата, да пусна към тебе! Къде е пратката? При момичето не е, то взе всичко сбрал на тебе, Василий, нека да. Ева ти ми зерещината! Абе, вземи си пратката, няма да я хванеш, живееш ли, че е хипер премиум тая. Няма, не е премиум. Разкочиха те и котки и всичко. Аре, бе, ще те близда! Бъни хопсла, брат, май. Нямам стамина повече. Да, бъни хопа. Не! А това дърво защо пада? Рокхънт ли играем, какво става? Май. What? Този наистина е човек с дървото. Как е човек, бе? Pues no. Всъщност човек е, защо се движи така? Чакай малко. Ох, това взе всичко малкото създание, гнусно. Инко, здравей. Модератор. Има три котки зад една къща, мога ги убиеш. Четири котки, да, ми станах. Този го блъснаха и сега няма контрол във въздуха. И колата би помогна. А, какво става тука? Боц! Бяха изнасилени. Трите котенца. Това дърво... Чакай, това го е хванал човек. Ама това наистина е човек. А това е педото. Моля, педото е дърво. What? Какво се случва тука, бе? Аз съм с 16 точки. Чакай, искам да убия котките. Аре, да, искам да ги изненадам. Тия котки може би са най-силните същества в този сервер, така че не мисля, че има смисъл да се закача с тях въобще. Тос пък. И този бъни хопва. Гарфилда също бъни хопва. И тебе ти направиха джамия мустия. Виж едната котка как лети хубаво, не! Да, не, тя ще ти котки. Няма време. Гледай го изпра... Този си изпра... Те двамата могат да се изправят. Някакви танцуващи команди. Не! На този дървото си близо до тебе да те гаври, Василий. Не си мисли, че ще го фанеш. Дървото е за теб, опитай се да убиеш дървото. Дървото е педове, ти какво не... Не, олигофрен, не мога да го убия. Времето изтече. Не ме е прескочил. А дървото беше перо, кое не разбра? А е педо дървото. Еми ей така. Под прикритие. Аз как да разбъркат, не мога да спектейтвам педота в този сервер.
Аз се чудя защо не мога да скоча, а аз не съм си купил буста. Леле! Защо? Чакай, че шак да умра. Купи си буста, ако не си. Е, това е добре. Аааа, не мога! Помощ! Какво има? Гони ме мечка! Защо ме не убия факъто, моля ти се! Ох, така, много по-лесно. Аз се качвам на короната на едно от дърветата и се скривам там. Буенос Айрес. Брата, ма той идва за мен! Не! Къде си, бе, момче? Чакай! Купих си го! Къде си? Ако не си чуя още един път, чакай от тебе. А, чакай, ти ли си жената котка, бе? Аз съм долу, не знам какво съм. Виждам те, идвам при теб да ти помагам. А, това ти ли си? Здравей! Аз съм. Какво съм аз? Аз не знам какво от Фидрик. Малко момиченце, грозно. Не, бам се. А, с панделка. С герданче, с къси панталонки. Мога да си купа морти, ама няма, защото искам да се бързам. Чакай малко. Чакай. Ела да се качим горе. Ела да се качим. Да, точно това ще ти кажа. Гледай сега как заставаш. Така. Заставаш не, е тук. Аз преди не може, защото не си бях взел джъмп буста. Ааа! Още малко. Ей сега! Пак не стана. Аз съм горе. Оп! Чакам те. Не мога! Аре бе Васко, подобрежи се повече до стената, ако не можеш. А, така. Не мога. А ти се удари твърде рано. А, ударих се в тавана. Значи ти по-напред. Оп, пак в тавана. Няма ли как да ти пинг на земята? А, сега ще трябва да успееш. Не става. Държиш ли тук си във въздуха? Брат, държа всичко! Ти си качи, няма значение. Е, това вече не знам как не го направи. Аре бе, педото е горе, педото е горе, не скачай точно по тебе почти. Къде бе? Ето сега ако скочиш ще го видиш. А той дроп има там горе. Падни долу дроп. Отивам за дропа, не ме интересува. Не, виж го на ръбчето е! На ръбчето е! Бласти го! Мизерници, аз няма сгъната да се кача. Сгъната мечка реши да ме нападне, някой да бутне дропа на земята веднага. Еми да го... Моля ви дропнете ми скин! Бедна работа, бедна. Не бедна, просто няма нормален човек, който си даде парите за скин в педо. Чакай. Оп, тука горе съм. А! Тука как се извика, бе. Монстър е лана някой от Майнкрафт дървенцата. Няма на никакви дървета да отивам. Що? Този е на стълб. Васе, разбрах, когато си с гръб към колата ти изстрелва напред по-лесно. Е, да бе, добро утро. Знаех. И пич, аз го бях, аз преди скачах без проблем, без да го правя това. Ти не знам как не успяваш в такъв случай. Ти си на къщата отгоре май, една да. Бяла. Да. Аз съм на другия край на картата. Перото се опитва да се качи, обаче не може. Ние сме единствените двама с толкова ефтини скинове, затова ме лесно да те разпознава отдалече. Ааа, ма чакай бе, аз имам скин. Да, не, с толкова ефтини скинове, ние сме с едни от най-ефтините. Аз имам 45 000, говори за себе си. Скина ти не струва толкова обаче. Ее, а моя е най-ефтиня в целия сервер, аз затова съм си го взел. Педо, дай втори път, педо. Изнаглявам, нали? Добър ден. Няма. Да. Не си ти. Айде, да се качиш отгоре. Идвам. А, мога да си продам моя скин да си купя по-скъп. За 50 000. Аз колко пари имам? 20 000 имам. Охо, чакай. Трябва да си харесам първо какъв скин ще искам. Айде на таксито! А той има само женски скинове, бе, пич. Еми, перото по момичето си пада. Горе съм, не мога да повярвам. Така. Здравей, дебела котка. Добре, аз съм горе, ама... Добре, че да си разгледам тогава за скин? Че кажи ми, ако идва перото. И аз гледам за скин. Има Марио, който е мале брутален. Ловец на духове. Ох, чакай нещо, изквича до мене. 65 000, 80 000. Тука са само аниме неща. Няма смисъл да гледам. Аз гледам аниме моделите в момента. Няма да си взема в никакъв случай колата, защото е премиум. Както се е твърде голям.
Мога да си вземем Амогуса. Малкия Амогус. Не, аз имам никакъв Амогус. Чакай, какъв малък Амогус, той е премиум, май. Не, има син безплатен. Така да е за 55 000. Не, не искам Амогус. Не харесвам Амогус. Ей, Императоре, мога да се качи. Аз съм с 17 точки и съм на второ място. Аз може би ще взема един от тия двата робота за 80 000. Най-вероятно черния. Кой робот за 80 000, бе? От кой модел? Един от двата робота, защото е малък и гаден. Аз качам долу. Ох! Васе! Здравей, къде си? Ето той е затъгала. За тебе кой ъгъл? Ето за тази, този на жълтата къща. Добре, ето го малкия Амогус, виж колко е малък. Не ми харесва, не. Не е моето. Ма ние от тука... Ей, дроп има горе! Да, той винаги се спамва там, ела да се опитаме да го стигнем. Е... Може да има хубав скин и да не трябва да давам парите си за скин. Те най-вероятно са го взели вече. Педо! Монстре! Майната! Помощ! Горе, горе съм, горе съм. Ямеди! Ямеди! Кога власти ме? А ти се удари в нея. Леле, какво стана, бе? Тук що педото май хвана всички котки и ги уби наведнъж. Да, защото са кот карми на едно място. Няма смисъл да си на онази изграда, има стълба отстрани. Тя е за да, тежки... знам. За тежките нобове. Здрасти, Васа. О. Ова, ма от тази изграда можеш да се качиш на стълб. Оба, какво направих? Оле, то зад мене! Не ме не паде, бе! Добре, че го блъсна колата. Дасти! И двете са долу. Оп! Виждам. Задъра! Задъра, бебце! Аз ще да направят една от колите да... Той я тръгна зад мен! 30 секунди! Това е, може би, една от най-лесните карти да оцелееш. Да, и сега ще умра точно, защото го каза. Дроп, в средата дроп. Да, виждам. Да вземеш майната ти, Василе. Аз бягам. Да, знам. Нямам стамина. Някой да го... Аз обаче имам. Къде е дропа? Той отиде за дропа, мизерика. Предпочете дроп пред мене. Смятай. Дай го, бе. Е, гледай го. Умря. Взех два дропа и умрях. Yes. Самоубиец такъв. Пич, съжалявам, предпочитам дроп. Аз колко съм малък? Аз не мога да вляза дали в полицейското управление, толкова е малко. О, бах тякото роботи съм. То не мога да се влиза повечето сгради дори, това е тъпо. Ето го педото от танцува. Тука мога да вляза? Чакай. На бензиностанцията. Аре, брат. А брат, няма да игра. Аре, моля ти се, докато си разглеждам, не ме убивай тебе. Кво е това? Нещастник. На Third Person много трудно се играе. Така. О, има пицария, леле! Това пич как скача толкова много, бе? Отивам да хапна едно парче пица. Ням. Ама аз наистина мога да го взема. Педо, искаш ли пица? Педо! Вземи тази пица. Може да си взема плешива жена и да й сложа шапка. Да го пробвам ли това? Не знам. Аз доведох Педо на пицария. Но той отказа пицата и отиде да яде кокали. Хеликоптера! Най-ско прави, ако не прави. Брат, перото се качи на хеликоптера и се самоуби! What? What? Аз направих най-голямата си грешка някога, която съм... Не, моля те. Куби си плешило, момиче. Брат, това значи ли, че ракетата също може да излети? Чакай. What? Това беше брутално и бях точно пред него. Как се хвана за хеликоптера и умря. Я да видим тази ракета. Как се активира? Как активира хеликоптера това животно? Фу, стана! Хакер. Телепортнали всички. Еми, е, в това е имаше хакер, сега е време за друг хакер.
Нямам търпение да ти покажа какво взех като скин и как се прецаках, къде си. Ето се, виж ме. Просто... не. Я си свали шапката. Лешив съм отдолу. То като се движиш се вижда, защото ти бъгва. Качи се на хеликоптера. Добре, ама... няма ли да ме убие перката? Еми, то трябва да литнеш първо, за да те убие. Педо... айде да е! Хеликоптер... ами, активирай го някакво, не знам той как го активира. Активирай го, аз пилот ли съм? Еми, стани! Добре, той как го активира? Този хеликоптер въобще летеше ли? Там е човек, излетя и се разби! Ще излети след малко, значи, изчакай. А, първата отстрани на другата пицария. Моля те, не ти видя, като не ми излети хеликоптер. А, ето този се качи отгоре на това, на ракетата. Дали ще ти активира? Аз сега не знам как да си тунингувам този скин, че да прилича на нещо. Чакай, този е под мен. Монстър идва! Знам, не бой се. Мислиш, че ще се позволя да ме убият така. Той се върти в кръг. Грешка. Ле-ле-ле-ле-ле, той не може да се качи. Миличкия. Идва за мен помощ. Е. А, виж, някой иска да такова паралакс. А. Това е хакер, това е хакер, това е хакер. Той само за мен ходеше и ме виждаше през стените. Аз си бях клекнал и ще си бях скрил. Чакай. Защото си търсих скинове отново. Писне ми, брат, искам да си гледам скинчета, да си оправя тази помия, дете я направих току-що. Дайте шапки, моля ви, дайте някакви шапки. Охо! Взех нещо хубаво! Взех модел! Взех крейт с VIP неща! Чай, къде да се скрия, за да ги активирам? Ей, тука. А, на здраве. Я да видим. Купих си и шолдър търът. И какво получи? Трябва ми use model... model crate key. Трябва да купя ключ. Model yes. Crate key. 8000, няма да готов. Може да го вземеш, а така. Купих го. И го отварям. И какво ще ми се падне, нека видим. Има много скинчета. И... е, стига бе, падна ми се твой скин, момичето, брат. Плешивото? Не, другото, предното. Ааа, още по-зле. Плешивото поне е 60 000. И взех някаква шапка кактус, ще си я сложа на главата. Ти понеже взе черното и аз се отказах, защото не искам да изглеждам като тебе и трябваше да си измисля нещо. Това шапка на нищо не мяза. Ще си купа нещо пришиво, за да си намеря някаква готина шапка, да си сложа отгоре и си не имаш само бургер, която пасва. Е, брат. А това какво направи? Как уби толкова скоро? Не знам, сигурно падна хеликоптера. Най-вероятно пак са били стъкнати. А тази ракета, що няма? Я чакай малко. Я гледай къде съм. А, щеше да се качиш най-отгоре, ако не беше мръдъл. Пиши, защо завиваш? Чакай, защото пич, падам. Пич, ти си катериш лека поека и точно преди да се качиш възможно най-отгоре. И опа, отказвам се, завивам като идиот. Що го правиш? Чакай, чакай, сега ще го направя. Ти го беше направил и се отказа, защото почна да си мърдаш мишката като изрод. Продължавай, пип, не пипай, не завивай, не завивай, катериш се нагоре лека полека. Са падаш, не, да, аха, атка. Атка. Няма, стой, не мога повече. Дигаш се, дигаш се, дигаш се, дигаш се, дигаш се. Дигаш се още, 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 още. Бра. А, спри. Не мога да... не, той е хлъзгаво. Не мога да застана тук. Еми, значи застани отгоре просто и това е. Ми аз постоянно се движа, за да стоя тука. Ми нищо, така летиш, така си най-нависоко от всички. GG, замина. А това какво е? Това е станцията, от която я изстрелват. Жалко, че не мога да изстреляна. Добре. Този път имам шолдър търът. Я да видя как изглежда. Вас е, ами кажи. Къде си? О, аз съм до перото. Кво имаш? Кво имаш? На рамото. А! Остана? Опита се да те убия, атентат! Ето го, хеликоптера падна току-що. Да, точно до тебе! А, перото е тук обаче, до пицарията. Аз не виждам да имаш търт. Трябва да имам. А не, аз съм го сложил. Чакай малко. Търт, купих ли те?
Гледай го как си гони един човек. Чакай малко, третите да не би да са само... Но. Аз не знам откъде да го сложа този трет. Ми виж, за какво ти е? Оу, oh, damn it. Does not include live animation. Моля? Как мога да се кача тука горе, бе? Аз сложих си търета, добре. No. Аз съм го сложил, ама. Ей, сега ще дойда, чакай. My God. Не знам как да излязам. Също знам, ама. Стана всичко черно. Търся го, търся го. Имаш фенер, бе. А! Ракетата! Ракетата излита! Майко мила! Така ще излита. Не знам, разбива се обратно! Майко мила! Чух гърмежите, виждам пушека, нищо. Перото е точно на входа на гаража. Дете си, да знаеш. Аз ще чакам дропчето. Къде си ти? Абе, да не би да свърши рунда. Да. Много сме добри. Васе, виж ми са търета. Сега го сложи. Къде си? Стой да стой. Моля ти се. Приличаш на покемон. Приличаш на покемон. Я виж ти кой го казва. Да, обаче като се движиш всичко ти бъгва по тялото. Еми, значи е така ще правя. Махни си всичко. Даже и гащите. Да, махам всичко. Няма да сварям. Не бавам се. Като бях малък, знаеш ли, че имах точно такива лего палми? Аз пък никога като малък не съм си играл с лего. Перото умря! Какво се случва? Монстър Аран къпна от нов играч към бигинър. Дроп! Каква е разликата? Дроп! Дроп сърма! Нема дроп сърма за тебе, само за мене! Не бе, не бе, защо падна при ракетата дропа? Взе 1000 точки! Майната ти бе! Аре, дайте ми нещо, не мога, трябва да си купа нов скин, това не е реално. No. Някакъв пич ме следва, помощ. Добре, аз вече имам 2 скина. А, той е българин, той затова ме следва. Не, аз вече имам 3 скина. Тия двата мога да ги продам. Да бе, като се движиш всичко... Ай, няма ли как да сложа някаква коса? Тия в шопа нищо не са добавили като за глава. Защо го купи? Защото си мислех, че тази шапката, топ хата, ще ми седи точно. Точно обратното е. Седи точно докато си на едно място. Не. Седи вътре в очите ми. Да, защото докато се движиш, тя се мандърса наляво и надясно. Да, и затова взех бургер. Да. Защото покрива точно главата. Ама и бургера се такова. На по-малко. А какво стана, бе? Нищо се, да приемем, че това е инвестиция в бъдещето. Защото се някога ще добавят нови неща за главата. Но пак ще бъгват. Ако са големи, може да не бъгват. Аз влизам в една къща и следвам в нея. Ох, мале, чай, че аз се пребих от едно дърво. Като чуя хеликоптера, излизам и търча да вземам нещата. И през това време ще разглеждам скинове, които да взема времено, докато... Може да си взема този скин, който изглежда просто по-добре. Абе, аз се чудя защо не скачам високо, то нямам такова за гравитация. Знаеш какво? Видях нещо, което искам да си взема. А, имам бе. Ще си взема един скин, който се нарича Chibi Neptune with Gun. Бате, това има е бати уръдията отзад. Не, някак да не ги сложа, искам уръдия. Веда, ох, искам ако уръдия. Се падна педо на този мап. Нищо няма да направя сигурно. Аз почвам нова инвестиция, Васко, събирам друго. 45 000 мога да го продам, това мога да продам. Абе, още едно нещо се разбило, линейка! Трябва да взема следващия дроп, задължително. Да, всеки път се разбива нещо различно, ако не си разбрал. Ракета! Ракета, линейка и хеликоптер. Хеликоптер, къде си? Чакам да ми дадеш пари за скин. И ми аз го чакам. Аз откъде бях взял толкова пари, някой да ни е дропнал някакви пари. А! Хеликоптер! Не, брат, пък съм най-далече! Дропа падна върху главата ми и ме уби.
Взех едното. Паднах се педо, оцелях няколко рунда, купих си готин скин и това често казано е един от най-скъпите. Педото се самоубийски хеликоптер, изстреляхме ракета. Така да не, ние просто я наблюдавахме, но беше готино. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!